Пази кръста, моля. Не мога да го Соме! Да влизаме ли с лодката? Да дойда ли? Не. Го слагайте по тия дървета, ще го... Без това, бате, с тия трофеи трябва вече по-големи да взимам. То от багажник. Това на малките палети става ли? Става. Става ли заява? Пробай. Той си е помислил, че в зрънчето има играчка, бате. Тръгнава да го лапи. Lucky boy или lucky girl. Случват се и такива неща. Нали куката е там? Не се доса. Какво се доса? Само беше, просто не мога да дигна